Един човек загина при експериментални стрелби на полигона на ВМЗ Сопот в село Анево. Жертвата е американски гражданин. Още 4 души американец, канадец и 2 българи са ранени. Всичко за инцидента сега ще научим от нашия репортер Десислава Георгиева. Добър вечер. Инцидентът е станал в 11:30 часа. Американски граждани са били на обучение в България как да боравят с гранатомети, които са произведени през 90-те години на миналия век. Обучението е организирано от българската фирма Алгънс, която за тази цел именно найма полигона в Анево. Взривилият се боеприпас е собственост на същата фирма. Всичко за пострадалите и инцидента разказваме ви с колегата Илиян Велков. Как се чувствате? Ами, сравнително добре. Този мъж е един от оцелелите при взрива на полигона в село Анево. Крие името си и отказва подробности за инцидента. Имал е късмет, защото пред очите му се взривява снаряд от противотанков гранатомет и убива на място американски гражданин. Друг американец оцелява, но без ръка. Лекарите се борят за живота му. Значи, говорим за липсваща дясна длан. Множество разкъствания по лявата и дясната ръка. Хемопневмоторакс се счупва на 3 ребра в дясно. Множество контузно разкъсани рани в областта на корема и също така гърдите. Взрив. Взрив с наличие на метални отсколки, които са нанесли тези поражения. Днес цял ден прокуратурата и МВР бяха на място. Дойде и вътрешният министър Румяна Бъчварова, но отказа коментар. От прокуратурата бяха по-словоохотливи. При зареждане на гранатата в гранатомета е предизвикан взрив, вследствие на който и настоящо досъдено производство. По думите на икономическият министър Божидар Лукарски, в разследването ще се включат и американските власти. Със сигурност може да говорим за инцидент. Тепърво установяваме, понеже някой попита, дали са спазени всички изисквания по съхранението, съответно използването на тази граната и гранатомета, за да се достигне до тук. Оскъдна е информацията за фирма Алгънс, която е наела полигона в Анево. Знае се, че от 2013 година има лиценз за търговия с оръжие и боеприпаси в България и извън страната. Тепърво ще се проверява дали документите на компанията все още са изрядни. Собственик на фирмата е Александър Димитров, който вече е разпитан от прокуратурата. Днес стана ясно, че инспекцията по труда не е влизала на полигона от години. Полигона не е проверяван скоро. Общините тук се извършват дейности, които са свързани основно с боравене с въоръжение, което не е чак толкова в компетентности на дирекцията. Така на практика, след поредния взрив, този път с жертва и то чужд гражданин, институциите те първа ще изясняват кой, как и защо е сбъркал.